спечели с 2-1 гласа. Респект за куката. Един от талантливите участници. Fade to Dead и MC Крив. Пловдив. Къде е Кривия? Ето го. Стартираш първи. Адриана на позиция. 45 секунди. Ужасен си от лицето ми, цялото в белези. Искаш да ме спреш, а Библията взели си. Продължавам тук, задам биелица. Това е края за тебе, копеле. Печеля са. Виж сега, аз съм пчела, която те жили. Това е твоя край, копле, моите рими са живи. Зомби! И продължавам тука. Време е сега, микрофон ти го начукам. Бигли бум бенг, главата ти е щупена. Това е края, копле, когато сложи качулката екзекутора. Айде публиката, тълпата, време е сега в стила да повярва. Теги рап, да, той се съживява. Това е твоя край, братле. Унемяваш. Искаш ли да чуеш още? Давай, добре, така ще ти го дам. Окей. Изкуството е отлично и това е твоя край. Мухвай копале пред източният самурай. Върнете микрофона. Случва се. Публиката го издърпа. Издърпа микрофона. Свич. Андриан, 45 секунди. Fade to Dead, стъпил си на кривата пътека, ще те пия с бата, това е вендета. Грозна гледка, да не гледа децата, на той ще му навирам граната в устата. Нихилическа атака върху тапака, лягай на земята да си взимам за ковчега мярка. Бати табака, излезнал ми на сцената, представлява андерграунда. Аз съм толкова надълбоко, че ти трябва лопата, за да ме извадиш. Копеле, не важиш! Какво ми говориш за някакви рими и скилове? Братле, това ми е втория батъл и те разбивам, бе! 70 пета представлявам от Гичука. Седете си, тук сме дошли да ти го начукам. Нека да видим публиката какво ще реши. Люк Скайуокър или Оби-Уан Кеноби, The Jedi! Оби-Уан, Fade to Dead! Императора, черната сила победи в този случай светлата, ако може да се каже. Положителният е Крив, това е само гласа на публиката. Павката. Павката е Fade to Dead. И ти, Цвети, твоята ръчичка нежна. Две ръчички, френски маникюр за Fade to Dead. Императора срещу кривия положителен Люк Скайуокър. Oh, let the force be with you.